Интересувате ли се от космоса или по-скоро от други планети? Какво ако ви кажа, че съвсем скоро може да живеем в съвсем друга планета, която може да бъде по-добра от нашата планета Земя? Именно днес в този видеоклип ще разберете много интересни неща, за които съм сигурен, че не сте знаели. Или поне ако сте знаели, то много малък процент от вас са знали тези факти. За да разберете и да поемете цялата информация, ви съветвам да останете с мен до края на видеоклипа, понеже видеоклипа ще е много интересен. Сега ви желая приятно гледане, приятели! Земята е нашия дом, но рано или късно ще трябва да я изоставим. Но къде ще трябва да се преместим? На Марс, Юпитер или Сатурн? Какво ако новата планета, в която ще се заселят хората, ще бъде по-добра от нашата планета Земя? С вас е Айхан Инфая и в този видеоклип ще научите за нова планета, която е по-добра от Земята. А също така ще видите други удивителни екзопланети и космически явления. Ти Гарден Би. През юни 2019 година се е появила новина за звездата Ти Гарден Би. Била е открита подобна на Земята екзопланета, която в последствие са започнали да я наричат Ти Гарден Би. Но нека да вървим поред. Нека да започнем с факта, че екзопланетата е планета, разположена извън Слънчевата система. Префиксът екзо означава навън или отвън, а астрономи от Института по астрофизика към университета на Гьотинген в Германия съобщават за такова откритие. Откритието е направено в близост до звездата Ти Гарден Би. Тя е била тъмно-червена на цвят в съзвездието Овен на около 12,5 светлини години от Слънчевата система. Според космическите стандарти, масата на тази звезда е много малка, само 9% от масата на Слънцето. Възрастта на звездата е около 12,6 милиарда години, а тази на Слънцето е 4,6 милиарда. И както се оказало, около Слънцето се въртят две екзопланети – Ти Гарден Би и Ти Гарден Си. Учените предполагат, че те се намират в така наречената обитаема зона, т.е. в окръга на звездата, където водата може да остане в течна форма на повърхността на планетите. Изследователите добавят, че предвид скалистия, частично железният и воден състав на екзопланетите, те трябва да имат радиус подобен на земният. Ти Гарден Си има повърхностна температура подобна на марсианските индикатори, минус 47 градуса по Целзий, но при Ти Гарден Би цялата картина е малко по-различна. Средната температура според астрономите е 28 градуса по Целзий. До известна степен тази планета е дори по-добра от Земята. Тя е най-вероятният кандидат за съществуването на живот. Астрофизици преписват на Ти Гарден Би най-високият индекс от 95% за подобие на Земята. Ти Гарден Би е почти идентична по размер с нашата планета. Тя прави пълен оборот около своята звезда за по-малко от 5 дни. Нова година може да се празнува тук почти без спиране. Изследователите имат още много работа за вършене, но във всеки случай, откритието на потенциални обитаеми екзопланети около звездата Ти Гарден им е дала надежда за успех в търсенето на обитаеми светове. Орбиталният телескоп на НАСА Кеплер, изстрелян в космоса през 2009 година, отдавна се е оттеглил след почти 10 годишната си мисия. Това се е случило на 30 октомври 2018 година, когато е приключило горивото на борда. Въпреки това, работата свършена от него е продължила да носи своя плод и след прекратяването му през април 2020 година. В архивните данни на космическия телескоп учените са открили планетата Кеплер 1649c, която преди това е обягвала от тяхното внимание. Тази екзопланета се върти около червеното джудже Кеплер 1649. Откритата планета е разположена на 300 светлини години от Земята. В НАСА е описана като най-подобната на Земята от хиляди други екзопланети по размер и приблизителна температура, които са открити от телескопа Кеплер. Планетата се намира в обитаемата зона на звездата, където съществуването на течна вода е възможно. Кеплер 1649 получава 25% по-малко енергия от звездата си, отколкото Земята от Слънцето, но това е повече от достатъчно за раждането на нови сложни форми на живот. KOI-456.04. Края на 2019 година са били открити и потвърдени повече от 4000 екзопланети, а наскоро учени от Института Макс Планк по изследване на Слънчевата система в Германия са открили система, в която звездната двойка планети са имали максимално сходство с двойката Слънце-Земя. Говоря за Кеплер 160 и KOI-456.04. Тази екзопланета е почти на същото разстояние от звездата Кеплер 160, както Земята е от Слънцето.
нещо. Освен това, температурният диапазон на повърхността на тази планета позволява и дава възможност за съществуването на живот там, сравнимо с Земята. Учените също са признали вероятността за съществуване на вода на планетата, тъй като тя е в обитаемата зона. Наистина ли е възможно много скоро човечеството да се подготви за глобално преместване? Но знаете ли, че пътуването ще бъде много трудно? По време на полета до друга система ще можете да се натъкнете на космически призраци, но ще имате възможност да видите най-различни планети в Вселената и дори да се сблъскате с извънземен кораб. Гледайте по-напред видеоклипа, за да разберете всички подробности, защото предстоят още много интересни факти. Танцуващи призраци. Екип от учени от университета в Западен Сидни и Националната научна агенция са открили необичайен феномен на разстояние от милиард светлини години от Земята. Призрачните структури, идентифицирани по време на изследването, не са били известни на науката преди това. На снимките те са изглеждали като два танцуващи призрака, които се въртят около две далечни галактики. Природата на тези странни обекти се е превърнала в истинска мистерия за учените. Изследването е показало, че тези призраци всъщност са облаци от електрони, изригващи от две свръхмасивни черни дупки. Учените очакват, че подобно откритие ще им позволи да научат повече за поведението на черните дупки и техните процеси, които се случват в пространството между две галактики. Учените отбелязват, че тези обекти не са единствените открити по време на изследването. Те също така са признали, че намират странни обекти на места, които са се смятали вече за проучени. Например, те са открили гигантска радиогалактика, една от най-големите за всички времена. Имат наблюдения за съществуването на някои обекти, които никой дори не ги е подозирал. Планета с три слънца. В съзвездието Орион наскоро е била открита голяма екзопланета, която се е въртяла около три звезди едновременно. Звездната система се е наричала GW3 Orionis, разположена на разстояние от около 1300 светлини години от Земята. Двете звезди в GW Orionis се въртят една около друга на приблизително същото разстояние, както Слънцето и Земята. Третото небесно тяло се върти около първите две на разстояние, което е 8 пъти по-далеч от разстоянието между Земята и Слънцето. По време на изследванията е била забелязана една особеност. Дискът е бил разделен на две части, а външната част е била наклонена с около 38 градуса. Това не е можело да остане без научно обяснение. Именно за тази цел са създали подробен модел на системата GW3 Orionis. Била извършена компютърна симулация. Проучването е показало, че празнината в облака е свързана с съществуването на масивна екзопланета. Но компютърните симулации също са показали, че тази планета по размер може да се сравни с познатият ни Юпитер. Извънземен кораб. Астрофизик от Харвард, Ави Льоб, вярва, че са намерили извънземни. Всичко е започнало с факта, че на 19 октомври 2017 година е бил открит междузвезден обект, летящ през Слънчевата система. Това е бил астероид, наречен Оумуамуа, открит и от канадският астроном Робърт Ерик в обсерватория в Хавай. Оумуамуа в превод от хавайски означава разузнавач или пратеник отдалеч. Първоначално обектът е бил класифициран като комета, но след това, поради липса на комета, активност е преквалифициран в астероид, след което експертите обърнали внимание на странната траектория на обекта. По данни астрономите са открили обекта още в самото начало, т.е. когато той вече се отдалечавал от Слънцето и следователно не са успели да го изследват толкова добре, колкото биха искали учените. Но данните, които са били получени за това кратко време, са изненадали много учените. Първо, съдейки по орбита, Оумуамуа е пристигнала от друга звездна система. Второ, той е имал форма, която не е била виждана преди това в нито един астероид или комета. Според някои данни, този обект е имал форма като удължена пура, а според други, астероидът е изглеждал като тънък диск. Освен това, неговата отражателна способност е многократно по-голяма, отколкото обичайните небесни тела. С други думи, той не е блестял по никакъв начин, но на неговата повърхност ясно се е забелязало червеникавия цвят. Някои от учените са споделили, че Оумуамуа е космически кораб или разузнавателна сонда, изпратена от древна и вероятно вече починала цивилизация, за да изследва космоса. Според предварителни оценки, Оумуамуа е тръгнала преди повече от 45 милиона години. Не е известно дали учените са прави, но ако всичко това е вярно, това изглежда, че ни остава много малко време до директният контакт с извънземни. Долу в коментарите не забравяйте да споделите какво е вашето мнение.
отговарям на всеки един коментар. Ако сте сметнали, че този видеоклип е бил ценен и образователен за вас, то бих ви помолил от сърце и душа за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube, много интересен, цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!